борбата с чумата по свинете се обединиха свиневъди, ветеринари, зооинженери, земеделски и зърнопроизводители, компании за ветеринарно-медицински препарати и за оборудване. Единодушно подкрепиха мерките, които държавата прилага спрямо нерегламентираното отглеждане на прасета и отново припомниха измеренията на щетите, които вирусът нанася. 30% от индустриалното свиневъдство не работи, няма го. Това значи 450 000 бройки животни на годишна база няма да излязат на пазара. Не случайно и други браншове са заинтересовани от този проблем. Това са кланиците, месопреработката и притеснението от това, че може да се стигне до там, че те да бъдат зависими от вносни суровини, което неминуемо ще вдигне цената на свинското месо на пазара. Индустриалното свиневъдство в България предоставя с до 25% по-ниски цени спрямо вносното месо. Свиневъдите отново осъдиха нерегламентираното отглеждане на животни в задни дворове и го определиха като сив сектор. И действията, които се предприемат в момента от органите за ликвидиране на този така наречен заден двор, който в огромното си болшинство, повтарям отново, всъщност не е заден двор, а едно дребно производство на животни, без каквито и да било спазване на каквито и да било правила по санитария, ветеринария, екология, от всяко едно естество, от всяко едно, да не говорим за биосигурност, и такова едно производство, всъщност, по никакъв начин, то не трябва да съществува и към днешна дата. Както стана ясно, много от собствениците на нерегистрирани животни протестират, а дори получиха и подкрепа на районните кметове в Пазарджишко. От бранша коментираха. По никакъв начин не бива да се компрометират действията на органите, които се опитват да прилагат абсолютно належащите и абсолютно необходими мерки, които са международно утвърдени и България е длъжна да предприема и да ги прави като страна членка на тези организации. От свързаните със свиневъдството браншове изтъкнаха подробности за измеренията на кризата с месото. Мога да кажа, че в областта на местодобив и месопреработка има около 16 000 души, които се намират, които работят в предприятията. И при затваряне на тия 65 кланници, в които се добива свинско месо, тези хора ще останат на улицата. Тоест няма да даде. Тоест аз и всички вие трябва да поемеме разходите по това, че тези хора няма да получават заплати от предприятията. С този и други аргументи от сектора се обърнаха към всички потенциално засегнати аспекти на националната икономика, включително данъкоплатците. На срещата присъства и един от собствениците на засегнати свинекомплекси в село Голямо Враново с 26 000 животни. Агенцията по безопасност на храните разпореди умъртвяване на всички свине в стопанството, но мерките се бавят, а собствениците искат дерогация на мярката. Ако обаче се наложи загробване на животни, има опасности от прекомерно биологично замърсяване. Вариантите не са много, а процедурите отнемат доста време. Точно това е, че трябва да го разрешат басейнова дирекция, екологите, да се намери терен, който да после да не е потенциален риск. Но за мен е по-добрия вариант. Това е третия вариант, само крайния вариант. Трупоплаването най-добрия да се изгарят на място. Втория е да се карат на екарисаж, така че за мен е по-логичният вариант е екарисаж. Шумен работи и там има капацитет. В България има само два екарисажа. Единият в град Шумен доскоро не работеше. Въпросът какво ще се случи с по-голямо количество трупове стои отворен. Към момента от бранша и от държавата са категорични. Предлагаме да се въведе бедствено положение, за да може там, където има здрави животни, да се направи максималното, да се ограничи достъп и да се запази разпространяването на заболяването. Представители на сектора припомниха, че по силата на закона и подзаконовите нормативни актове в задните дворове е разрешено да се гледат максимум 5 свине, само за угояване и лични нужди. Забранено е да се гледат повече животни, както и свине-майки. Забранен е и разплодът на животни, а който не е информиран, трябва да понесе последствията за това.